19 месеца след началото на руската инвазия, украинското правителство иска да инвестира повече от 1 милиард долара, за да подобри възможностите си за битка с дронове. Независимо дали се използват за разузнаване, за хвърляне на бомби или самоозривяване при удар, безпилотните летателни апарати са евтино и безопасно за живота на войниците средство. Освен това, дроновете са по-прецизни от традиционната артилерия и могат да бъдат от помощ, като например за картографиране на бойното поле и унищожаване на танкове и кораби. Зараз якраз війна дронів і артилерії, тому що това е война на дронове и артилерия, защото не можеш да спечелиш този конфликт с обикновени картечници. Дроновете са много важни. Те спасяват човешки животи, защото не е необходимо да се осъществява пряк контакт, а просто търсиш цел и унищожаваш всичко от разстояние. Министърът на цифровата трансформация на Украина Михайло Федеров заяви, че правителството се е ангажирало с изграждането на модерна армия от безпилотни самолети и че нейният принос ще бъде очевиден до края на тази година. Страната вече е обучила повече от 10 000 нови пилоти на дронове. Подразделението на Джокондо действа в близост до окупирания град Сватово в североизточна Украина. Войниците са прекарали месеци в модифициране на безпилотните самолети, за да могат те да летят надалеч зад вражеските линии и да избягват по-добре руското откриване и саботаж. У нас мотивация най-силнейша. Ние имаме най-силната мотивация. Имаме цел, която е свързана с победата. Разбира се, всички момчета, както и аз, в цивилния живот сме далеч от военните. Просто правим това, което можем, за да бъдем свободни. След 3 месеца на опити и грешки, украинските войници, действащи в източното село Андреевка, южно от Бахмут, разбраха как да избягват руските заглушителни устройства. Иновацията помогна за превземането на селото в началото на септември. Говорител на батальона, който отвоюва селото, заяви, че експлодиращите дронове са били от ключово значение, защото са принудили руснаците да изтеглят тежките оръжия на около 15 км, за да останат извън обсега. Украинските пилоти на дронове обаче смятат, че руснаците ще се получат от случилото се и ще се адаптират отново.